А кога станаха хора като господин Певски толкова влиятелни олигарсите, тъй като господин Певски започва 2001 година своята кариера на човек, който се занимава с бизнес? А сега има доста големи, имаше протести, те продължават негодуването срещу това, което се е случило още в началото на прехода. Хора като Ви, Сик, Маджо и така нататък, Тим Значи тук, и когато Турци. говорите, изредихте тези имена, при всички случаи никой не се позволява да причисли мултигруп към тези трибуквени наименования. Но що се отнася конкретно за личността на господин Пеевски, аз го познавам съвсем бегло, срещал съм се няколко пъти, включително и в Корпоративна търговска банка, тъй като аз имах отношение към тази банка, дори съм писал писма в нейна защита до Американското посолство в качеството ми на почетен консул на Султаната Оман. А Султаната Оман имаше процент дялово участие в банката и тогава, когато по различни поводи банката беше нападана, става въпрос години преди фалита на банката, аз съм вземал активно участие в задълженията му като почетен консул да защитавам инвестициите на оманската държава. Така че господин Пеевски съм го виждал няколко пъти, общувал съм с него, говорил съм, нещо повече. Какви са вашите лични впечатления от него като човек? Тъй като много малко хора казват, че го познават. Дори да го познават, доста хора не смеят да кажат, че го познават. Ами, как да ви кажа, оправен млад човек, поне на времето, аз не съм го виждал в продължение на 5-6 години. Не се спомням кога не съм го виждал, но явно, че човек, за да успее в такава област, има в областта на икономиката, на бизнеса, има качества, които да реализира. Как се оценява от обществеността, това е вече друг въпрос. Не, понеже доста хора се чудят как на 21 години ставаш изпълнителен директор на предприятия, държавно предприятие, от тази гледна точка, на пристанище Варна. При положение, че той дори не е от Варна, да речем, че Аз по... дори не знае неговата биография да и не съм се интересувал от тези факти. Странно, разбира се, че е странно, но има две причини. Или някой да те сложи, или да си толкова кадърен, че без тебе да не могат да вземат съответното място. Предстоят избори. Но поради протестите, доста неща се промениха в последната една година. Да ви попитам така директно, ваша бъде оценка за това евентуално формиране на ново правителство от хора, които до сега не са участвали в лицето на Слави Трифонов, партията на Слави Трифонов и Мая Манова, да речем, която да ги подкрепи и тяхното движение. Знаете ли, казах, аз познавам Трифонов и Мая Манолова. И то Слави го познавам, когато бях в мултигруп в болница и те с Любо Дилов ме изкараха от болница, за да говорим, или я ги е пратил при мен, да им дам някакви пари за създаване на партията Гергьовден. Тогава съм говорил с него. Мая Манолова имаше една нейна приятелка, Анелия се казва Костендили, когато Мая стана депутат, тя я доведе в университет да й каже няколко думи как да се държи, какво да в държавата. Не ги познавам, връзки с тях такива постоянни. Струва се, че и двамата, както и социологическите обобщения и анализа показват, че ще станат депутати, но що се отнася до изпълнителната власт, там нещата са по-сложни. Те при всички случаи ще минат през много трудни преговори. Аз съм на мнение, че правителство българско ще има и колкото по-големи партии се съюзат, толкова по-добре, за да може да осигурят стабилитет на това правителство. Няма да давам за пример Германия и голямата коалиция, защото в България поне на този етап не е възможно. Но струва ми се, че на основата на резултатите, които ще покажат, вероятно ДПС също ще бъдат част от управленската коалиция на България. Тоест, възможен фактор, както беше едно време тройната коалиция. Няколко партии да се коалират. Не, тройната коалиция не е добър пример, тъй като там имаше разпределение на постовете, без да се отчитат качествата на хората, които ги заемаха. 3-5-7, нещо такова беше, което не беше добре. Не може един да го назначат за министър и да му кажат този и този ще бъде заместник министър и той да не може да ги управлява. Тъй като не коментирахме тази тема, тя е актуална и доста хора ще търпят критика, че не я коментираме. Господин Борисов, около него има страшно много скандали от самото му начало, а на министър-председател, но сега са вече наистина твърде много. Да ви попитам, как стартира, вие имате наблюдение, как стартира кариерата на господин Борисов и как финишира тя, защото тя върви към финал, така или иначе. Тоест, през това време доста хора го обвиняват за това, че има връзки с Нормално СИК, един човек да Маджо. има
начало на неговата политическа кариера. Да има начало. Да има... Аз не бих могъл да обвиня никой, докато нямам доказателства за извършени от него престъпления или нарушения. Познавам го, говоря се с него на годината поведнъж, ако има повод за това нещо. Миналата година, на 1 ноември, спомням се, че говорих с господин Борисов, Деня на народните бъдители, защото бяхме заедно с Янка Такева и още няколко колеги, професори, учители. Имахме повод да говорим с него, разговаряхме, беше приятен разговор, от тогава не съм го чувал. И нямам, как да кажем, не че нямам желание, нямам причина да му се уважа на министър-председателя. Верно, доста скандали се натрупаха около него, но тези скандали би трябва да бъдат решени от органите, които имат основанията и законова база да извършат тези разследвания, да се видят дали наистина обвиненията срещу него са отговарят на извършените или на предполагаемите извършени деяния. Бих могъл, разбира се, съвсем, как да кажа, някакси да влезе в общия тон на обидите и атаките срещу определени личности, но аз не съм такъв човек, за да го направя, ако няма доказателства и най-важно, ако няма мотивация, за какво да го правя. Все пак в българската прокуратура няма особено доверие. Никой не може да зачерпне с лека ръка 10 годишното управление на Борисов. И не се изненадваме от факта, че в момента има доста социологически изследвания или бълщото от тях да ни кажа, които казват, че той би могъл да бъде първа политическа сила. Мен ми се струва, че позициите на ГЕРБ и на БСП са изравнени и по-вероятно е независимо от състояние на нещата, БСП да е дори и малък превес на изборите. Въпреки при все, че атаките срещу Борисов ще продължат, особено в края на този мандат на правителството и на парламента. Добре, като финални думи, само да кажа, че понеже споменахте за атаките към Борисов, че ще има компетентни органи трябва да се произнесат, но тя прокуратурата няма особено доверие, понеже доста хора от прокуратурата излязаха и те като имена с скандала с 8-те джуджета, например, като хора, които са компрометирани по някакъв начин. Защо се стигна така, че въобще в институциите в България да няма доверие в хората? И през Министерски съвет, и през прокуратурата, и през службите за сигурност. Защото споменахте, че господин Борисов, прокуратурата евентуално ще се произнесе, но никой не очаква тя да каже да или не, или по-скоро би се мълчала, или няма. Ако вие ме чувате, би ги отговорил. Аз бих разделил въпроса на две. Не искам да влизам като адвокат нито на обвинителите на Борисов, нито на самия Борисов, но бих искал да ви кажа, че аз като човек, който е твърдо вярва в институциите, не само в нашите, говоря за по принцип, бих искал да разделя въпросове на две. Доверието в институциите трябва да се запазва и да го увеличаваме колкото е възможно повече. Личностите, които участват в тези институции или които ги ръководят, е друго нещо. Критиките трябва да бъдат насочени към тях. Верно, че за определен период от време те олицетворяват институциите, но ние, българите, трябва да си уважаваме институциите, защото те са създадени с нашата конституция, с законовите основи. Значи време на време не се получава така, че най-добрите личности да вземат тези институции. Вече е въпрос на наши грешки, тъй като не може да изберем тези, които действително заслужават да оглавяват тези институциите.